Мисля, че я предпочитам изправена. Не, всъщност, на вълни. Оу! Не знам. Ще ни побъркаш! Лекси е права. Мия, успокой се. Това е само среща. Изглежда, че този път не си много спокойна. Спокойно. Всичко ще бъде наред. Довери ни се. Изглеждаш чудесно. Време ли е, Фабия? Да започваме. Готова? Butterfly Style. А? Какво има? Странно. Направихме всичко както преди. А... какво? Ами, за пръв път използваме този гел за обем. А, може да си алергична? Какво? Ще се обадя на този номер. Те ще ни кажат какво да правим. А, ало? Имаме малък проблем. Алергична реакция. Да. А, надявам се скоро да изчезне, иначе няма да отида на срещата. Добре. Много ви благодаря. Какво ти казаха? Как ще го оправим? Спокойно. Алергията ще изчезне сама. След няколко седмици. А? Няма да ме хванете. Сърби! Сърби! Какво ви има? Къде сте си играли? Имате бълхи! Седмици? Срещата е този следобед. Трябва да направя нещо. Мия, нека се успокоим. Знам, че ще измислим нещо. Да опитаме малко от това. И това. Готово. Видя ли? Вече почти не се забелязва. Все пак ще успееш да отидеш на среща. Не съм ли твърде... оранжева? Изобщо не. Изглеждаш прекрасно. Не знам. Още изглеждам странно. Никой няма да забележи. Ще видиш. Мия, какво е станало? Сякаш си сложила главата си в плик от читос. Сигурна съм, че преувеличава. Без коментар. Изглеждам ужасно. Ще трябва да отменя срещата. Паразити, кръвожадни буболечки. Спокойно, ще оправим нещата. Но първо, трябва да ви изолирам. Как така? Да ни изолира? Ще се върна с лосиона срещу бълхи. Не мърдайте от тук. Мия! Мия! Мия, чакай! По лицето си имаш пукънки? Бълхите не струват. Да, развалихте ни следобедната игра. Още видиш. Беше шиара. Ела тук, Нила. Не бягай. Хвани ме. Да, току-що избяга в тази посока. А, какво им става на всички? Не! Мия, най-накрая те открих. Изглеждам ужасно. Е, няма значение. Всеки би се влюбил във вътрешната ти красота. Така ли мислиш? Абсолютно. Освен това, няма как да стане по-зле от това.
Добре, че се дръпнахме. Е, както казах... Упс! Защо? Защо всичко се случва на мен? Моля ви, помогнете! Нила? Помощ! Нила, идвам! Беше за малко. Така се радвам, че си добре. Как се озова там? Бълхи! Мия, беше невероятна. Как тичаше и този скок и... Какво? Какво има пак? Лицето ти. Лицето ми? Сега какво? Синьо ли е? Почва да изчезва. Не е било алергия, а боя. Толкова се притесних за срещата, че дори не се замислих. Мия, не, какво правиш? Здравей, Фабио, как си? Нила е цялата в бълхи. И все пак си, мисля, че трябва да отмениш срещата.